Здравейте! В връзка с последно отправеното от мен предизвикателство за коремни преси, реших да създам този клип като наръчник с това как да изпълнявате базовия модел на коремни преси, а именно говорим за крънчове. Крънчовете по принцип са упражнения, които може да изпълнявате с собствена тежест, с допълнителна тежест и почти навсякъде, дори в домашни условия. Това, което трябва да знаете, че по принцип трябва пот, както в случая. Важно за позицията. На първо място краката са на цяло стъпало. Това е на първо място. След което слагаме ръцете зад врата и правим повдигане нагоре с леко задържане и отпускане. Това, което трябва да имате като цел, е да отлепите горната част от гръбнака под врата максимално нагоре. Т.е. от тук. Издишаме, задържаме колено задължително и отпускаме. Също така е много важно тази, с леко пристягане нагоре в момента, в който събирате коремната мускулатура. Когато повдигате, не трябва да правите това. Това повдигане с ръцете само на врата, това е грешно. Трябва да фиксирате врата, да издишате и да съберете коремната мускулатура максимално, след което отпускате бавно. Има много хора, които изпълняват крънчове по този начин. Нали? По този начин не се натоварва хубаво кореме. Това е основното, което трябва да знаете. По принцип, упражнението е подходящо за натоварване на горната част, горните редове плочки. За тях е подходящо. И общо взето, ако ги изпълнявате както трябва, дори 40 в серия съм сигурен, че ще ги усетите много добре. Затова се пробвайте с пълно издишане, с максимален контрол върху тялото и движенията и ще усетите за какво става въпрос. В някои от следващите видеа ще ви покажа по-сложни версии на коремни преси, комплекси за корем и така нататък.